Нещо има. Оправи се. Здравейте отново YouTube и VBOX. И това е 6-ти епизод. До мен е Мис Дона 8. Тоест не до мен ми говорим по скайпа. Здрасти, хора! Здрасти. Да, не знам дали го чувате, но току-що той каза здрасти, хора. Няма как да не сте го чули. Силно го казах, така че... Да. И сега ще трябва да изтрепем грозните бразилски задници. Колата избухна ли? Ето за това трябва да се пазите от корите, които горят. Ето са грозни тия бразилци, грозни са. Ама са и задничи. Ето го капитан Мактавис. Ето го убиецът капитан Мактавис, който убива хората наляво и надясно. Само генгстър, само генгстър. Да, само генгстър, само генгстър. Да, хората, че правят готини клипове, готини са. Това капитан Мактавис, какъв е шеф ли ти е? Отде знам кафе. Колега ме е. Ама мисля, че ме е и шеф. Бягай, бомба! Бомба, бягай! Избухна. Дано никога викне нищо. Мисля, стига с този мисля, каза му, че има с работата й. Вие па всеки ден... Ако повикне, ще кажа на мама да му каже, че ще излизам. Хубаво. Ама да не стане като миналото лято, пак той да вика: това е тъпо да излизаш. И да, изненада, Вада ножа. Да, ама не ми стигнаха парите да купа подаръка. Изненада, ето сега стигнаха. Ти къв си, бе? Ето, бе, ти къв си, ето ти къв си. Гледайте ги, киса грозни. Майките им са по-красиви от тях, а майките им сигурно са на по 1000 години. Чак пък. Толкова. Модем серия 3 трудно ще се пребърта серия. Зависи на какво играш. Ако играеш на най-лесно, ще е лесно. Ако играеш на нормално следващото, не знам какво е, по-трудно. Ако играеш на офицер, ще е трудно, пък на ветеран ще е още по-трудно. Гледаме епизодите, които прави Рос. Той справяше, ма аз ще първо разбрах, че ги прави. Ти на какво играш? Това на лесно ли играш или на нормално? Да, защото искам да я превърта до 18, иначе щех да играм на нормално. Дай да пина нещо. Скапана машина. Аз си ударам с ножа, то не ми пуска на питката. Какви да мен. Изненада! Happy birthday to you! Честита! Да капе тази циганска песен, честита рожден ден. Този дуп стал. Как викаш в моя епизод вчера? Този дуп стал. Ти нали го знаеш? Това българ, дето го дават. И ония българ вика, дето ония участва с едни беден, ще ни богат. Не мога. Да. Нищо. Вика ония: то сумнофри, бе.
Като сме двама човека в клиповете е по-забавно, отколкото сам. Знам, на мен в епизодите ми на Plants vs. Zombies, като съм се сам е тъпо нещо. Да, тук се съвем, дали не е нужно да си говоря сам. Стата като правя клипове, нашите не знаят и си мислят, че си говоря сам. Много си... Дишай! Дишай, бе! Дишай, като ти казвам! Да не те убият. О, баскетболен кош! Къде е топката? Къде е топката да поиграя баскетбол? Колко кръв си, бе? Не знам. Та тук... Трябваше да не играя баскетбол, защото ме убиха.